Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Кристиян Димитров задава въпрос, който е свързан с Никола Цолов и неговото страхотно представяне в последните месеци, победите му в Формула 3, 8-то място, което той заема в шампионата. Готов ли е той за следващата стъпка за Формула 2 и ще успее ли отбора да подпише, ще успее ли да подпише договор с отбора си за евентуално качване на следващото ниво в автомобилния спорт? Вижте, в целия падок на Формула 3 смятам, че голяма част от хората са абсолютно наясно с изключителните качества, с таланта на Никола. Факт е, че тази година нещата се получават при него, скоростта е на лице, темпото е на лице, контрола, начина на мислене, всичко е една демонстрация на това какви качества притежава той. Въпросът е обаче, че развитието на един пилот в автомобилния спорт е свързано с страшно много пари. И хората трябва да си дадат сметка за това, че едно евентуално оставане във Формула 3, още една година, да речем, в която той трябва задължително вече да се бори за титлата, приблизително би струвало 1 милион евро. Качването във Формула 1 би струвало 2 милиона евро. Въпросът е, че тези средства трябва да бъдат инвестирани в неговата кариера и част от тези средства със сигурност трябва да дойдат от Фернандо Алонсо, примерно, който да бъде готов да инвестира чрез менеджерската си агенция или чрез Алпин, респективно Рено, които да видят в негово лице бъдещия си голям пилот, талант, от който след това естествено биха могли по един или по друг начин да си върнат средствата и така нататък. В България, нали, тече поредната изключителна уфория около неговото представяне, около това колко страхотни състезания прави. Телевизиите гърмят, пише се навсякъде, но не съм видял, не съм чул някой да е готов да инвестира наистина едни много сериозни средства, каквито се изискват просто за да влезе той в следващия етап от развитието на кариерата си. Хората наистина трябва да си дадат сметка, че това изисква страшно много пари, че реално Формула 3 е шампионат, в който отборите наймат пилоти, които си плащат за тяхното участие, за техните автомобили, за екипа, за всичко, което използват сега. Естествено, една част от тях си плащат от семейните пари, тъй като разполагат с неограничени средства, за други се намират спонсори, които инвестират в тях и така нататък и така нататък. Така че това е в основата на евентуалното развитие на неговата кариера, защото ако тези средства не бъдат намерени, ако те не бъдат готови да бъдат инвестирани от хората, които в момента стоят зад него, Алпин и Фернандо Алонсо, в някаква степен наистина има и малко спонсорски пари, ако тези пари не бъдат инвестирани, той буквално може след края на сезона да приключи. Тъй като нещата, за да вървиш нагоре, просто трябва да се инвестират наистина огромни, огромни средства. Иначе талантът му е безспорен. Казвам ви, има оферти, има предложения, другите отбори го наблюдават. Готови са. Според мен той е напълно готов, тъй като това е въпроса за Формула 2, напълно готов за Формула 2 след 2 години във Формула 3. Въпросът е, че всичко това изисква средства и то сериозни средства, защото дори самото участие във Формула 2, ако ти си в един отбор, който не е достатъчно добър, т.е. плащаш една по-ниска такса, това може просто да те провали, защото ти няма да блеснеш, ти няма как да направиш силен сезон със слаб отбор. Нали, просто това е много трудно. Наблюдаваме кариерите на някои от големите звезди в момента на Формула 1. Нали, но ако ви прави впечатление, всички те са преминали през топ отбори, за да постигат резултатите. Плюс специалната подготовка, извън самите писти, нещо за което сме говорили. Така че това е от което Никола има в най-голяма степен нужда. Много, много сериозни средства. Окей, да, радостта и така уфорията, особено в българските медии, е прекрасна, но тя трябва да бъде по някакъв начин реална в подпомагането на неговата кариера. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.